Queste vive. Аз какво правя тука? Всъщност, коя съм аз? Аз съм тук, защото участвам в Хикенщикен търси ютубър 2. Първото на видео трябва да бъде интродукционно видео на тема кой съм аз, така че в това кратичко видео аз ще ви разкажа малко повече за себе си, така че да може да се опознаем. Аз се казвам Симона Кирова или просто Симона К. Мразя, когато ме наричат Мони. Аз съм на прекрасната крепка възраст от 18 години, но вътрешно всъщност се чувствам така, сякаш съм на 12, 13. Е, какво пък толкова? Няма лошо да се чувстваш млад. Родена съм в град Велико Търново и както ви е известно, предполагам, ние там говорим много меко. Но после, когато бях на 10, се преместих в Плевен с моето семейство и говорът ми магически се оправи, за което съм много щастлива в момента. От 2 години и половина живея със семейството си в Германия, в град Майнц. Научих немски, свикнах с хората, с обстановката, с държавата, с абсолютно всичко, което е необходимо на един човек да се научи да живее в чужбина. Въпреки това, България ми липсва страшно много и за това реших да се занимавам с YouTube на български език. Стартирах свой собствен канал преди около година и се развива сравнително добре. Реших да се запиша и да участвам в Хикенщикен търси ютубър 2, защото имам страхотни идеи, още съм млада, искам да се развивам и искам това цялото нещо да го споделя с вас. И страшно много се радвам, че имам възможността да го направя. Канал е много еднообразен, ще правя DIY, т.е. направи си сам забавни видеа, видеа свързани с грим, тъй като аз основно като хоби се занимавам с грим и такива момичешки женски неща, но за мъжката аудитория ще правя забавни клипчета, за да може на вас да не ви е скучно. Обичам всичко свързано с науката психология, както с математиката. Да, знам, малко е шантаво, но какво пък толкова, математиката си е математика, виждам математика навсякъде около мен. Просто я обичам. Аз съм зодия Рак и много пъти са ми казвали, че съм скрита лимонка. Ех, надявам се, че успяхте да ме опознаете поне толкова маничко. И бъдете готови за толкова голяма доза от забавно настроение, усмивки и смешки. Да се видим в следващото видео. Чао!